кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. Празничен ден е днес за град Сандански. По този повод и по традиция вчера при вечер в манастир Свети Свети Бресребреници Чудотворци Кузма и Дамян пристигна чудотворната икона на Света Богородица Свети Пояс, която се пази в църквата Свети Антони в град Мелник. Светата литургия за празника бе отслужена от негово високо преосвещенство Неврокопския митрополит Серафим. Господ Исус Христос възкръснал от мъртвите да ни укрепява в вярата в Него и в Неговото възкресение и да утвърждава стъпките ни към изпълнение на Неговите спасителни заповеди и да дарува на всички ни винаги да живеем с радостта от възкресението, с тази радост да се изправим пред лицето ни, когато и в който момент Той ни призове за това. Честит празник на град Сандански, на Свети Врач, утре Велик ден. Бог по молитвите на светите Бесребрници и Чудотворци по Змай Дамян, на Света Богородица и на всички свети, да дарява на всички винаги пасхалната радост да гори в сърцата. След тийно шествие иконата бе изнесена в двора пред манастирчето, където се отслужи и пасхален водосвет, а десетки хора се поклониха пред нея и измолиха своето чудо. Святому възкресению Твоему, Господи, я глава истина священая и всепразденственная, сия спасителная нощ и светозарная, светоносна годне. Познания слушни провозвестница, не же безледни свети с гроба плоски се восия. Програмата в манастирчето продължи с фолклорни песни и хора, изпълнени от самодейците на Народно читалище Отец Паиси 1919. Своето пожелание към всички санданчани. Пред нас отправи кмета на община Сандански Атанас Стоянов. От запомнени времена голяма част от нашите съграждани събираме тук, за да удължим, да отдадем дължима почет и признателност към нашите духовни покровители, светите братия Кузма и Дамян. И чрез тях да измолим Божията благословия за здраве, за добруване, за благоденствие на нашия град и на всички негови жители. Виждаме много хора, настроение. Това говори едно, че нашите съграждани, изконните им християнски ценности и добродетели са неизменна част от нашето ежедневие. Така трябва и да бъде, защото най-важно да има Божията благословия. Когато има доброто и добруването между хората, тогава и проблемите и техното решение са много по-лесни. Какво ще пожелаете? Да бъдат здрави. Здрави, добруване, благоденствие за всеки дом в Сандански и всички наши съграждани. Има ли го здравото, всичко друго се намира начин. Честит празник на град Сандански! Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.